4. Не, тройка има. Няма, то тройка по принцип Няма тройка. Добре, давай четворка. Не, всички ли са четворка? Да. Дай ги тук. Всеки един са по-горе-долу. Петица има ли? Няма. Шестица няма. Петица. Давай, няма преференция. 4. 6. Гледам преференциите си. Тук има. Колко са? Четвърта са 6. 4. С преференции има 108, 108, две преференции на 108. 2 на 108 и 4 без преференция. Да. Колко са до тук? 74. Ми тези са... Ма и ние такива много изхвърляхме. Да. Те, добре. Ние сме изхвърляли, какво значение има? Ми схвърляли сме, да речем още една. Ми те са някакви... Добре. На машина колко са че? Нас не наинтересува. Килфла каза, не наинтересува Не интересува машина. машина, колко се излезе. Гледаме кой имаме тук. Колко ги скара? 74. 6, нали са две тук? Тяхта се... Първо е четвърто по партии и по номера. Еми, давай Четвърти тук. номер. Не, първо е Има втори. втори. Първи Кой зал нямаме, той? нали? Втори едно с преференция 103. Махай го. Махай го. Събирай го там. 3 имаме ли? Няма толкова. Там е следвайче. 5, 6, 7. Тук са 15. 2. Дай ми и тъс на 103. Тъс. Ето, че 101. Тук няма 101. Ето, че 100. Две ли са? Да. 101. И още има едно. И тук има 107. Преференция. 11. 11 една без преференция. 12.